Така, това е задачата за конфигуриране на IPv6 адреси. Конфигурацията ни е следната. Рутер 1 ще играе ролята на DHCP сервер и префикса, който ще дава на клиентите е следния: 2001 DB8 ACAD. В рутер 3 ще подава следния префикс с stateless раздаване на адресите. В случая разликата между адреса на R1 и на R3 ще бъде в втория хекстет DB8 срещу DB7. Да видим дали сме се справили. Ето как изглежда и самата топология. Този е DHCP сервер с stateful раздаване на адресите, този е с stateless R3. Така, да видим първо конфигурацията на DHCP сервера. Така, на DHCP сервера сме конфигурирали един пул от ред адреси, който се казва stateful DHCP. Интерфейс Fast Ethernet 0.0 ще играе ролята и на DHCP сервер, който ще раздава адреси от пулът stateful DHCP. Неговия адрес е първия възможен и е зададен ръчно. Ето го и самия пул конфигурира локално. И сега да погледнем какво се случва на неговите интерфейси. Така, интерфейс Fast Ethernet 0.0 има автоконфигуриран адрес от Link Local полето, започва с V80 и адреса, който ние сме му дали. А Fast Ethernet 0.1 има само Link Local адрес, който е конфигуриран автоматично. Така, сега да видим какво се случва на R2. Първо да покажем неговите интерфейси. Неговия интерфейс Fast Ethernet 0.0 е свързан с интерфейса на R1 и трябва да получи да бъде клиент на DHCP сервер. Какво се случва? Имаме автоконфигуриран адрес, Link Local и ето го глобалния адрес, който е получил, по-скоро префикса за него, от DHCP сервера. Така, R3 ще бъде като част от втора точка от подзадачките. Ще бъде със статичен IPv6 адрес и чрез Stateless Auto Configuration R4 трябва да си осигури адрес от него. Да видим как се случва това нещо. Така, Link Local адреса, който е автоконфигуриран е този. За Fast Ethernet 0.0 интерфейса и глобалния Unicast адрес, който ние сме конфигурирали
Ето този. Ето DB7 на втория хекстет. Така, а интерфейс 0.1 има само link local автоконфигуриран адрес. Така. Погледнем R4, като R4 е свързан към R3 чрез Fast Ethernet 0.0 интерфейс. Да видим R4. И ето, имаме отново автоконфигуриран link local адрес и глобалния адрес с точния префикс с DB7, който е конфигуриран чрез Stateless Auto Configuration. Тоест всички интерфейси в мрежата, които с IPv6 активирани, имат задължително автоконфигуриран адрес. Предполагам, че това може да се конфигурира и да се изключи. А тези, които искахме, получиха своите префикси единично чрез DHCP и чрез Stateless конфигурация, други чрез Stateful конфигурация. С което считам, че задачката беше изпълнена.